Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, Боже на всяку милосърдие, щедрости, Твоята милост е безмерна и човеколюбието неизмерима глъбина. Ние Твоите недостойни раби със страх и трепет падаме пред величието Ти и смирено принасяме на Твоето добросърдечие благодарствената служба, за да изпроцним великите Твои благодеяния, които проявяваш към Твоите раби. Да се помолим към преподобния богоносен отец наш Йоан Рилски, чудотворец. Слава Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във вечните векове. Амин.